Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Правя реплика на уважавания от мен, а и от всички Вас, господин Александър Иванов, който заяви обратно на това, че не трябва да се правят декларации от трибуната. Направи такава декларация, че ГЕРБ няма да вдига данъци. Но уважаваният господин Александър Иванов забрави да каже, че ГЕРБ влиза в такава деструктивна спирала икономическа, че не вдигайки данъци, обрича в дълг поколения наред българи, харчайки неразумно, без контрол и безогледно публичен ресурс. Това забрави господин Александър Иванов да каже за сметка на бъдните поколения. И по отношение на това, което постави той като въпрос, че сме влезли в клуба на богатите, искам най-откровенно да го поканя в нашата област, ще подберем няколко селца малки, да им обясним в кой клуб сме влезли с господин Иванов за клуба на богатите. Благодаря ви за вниманието.